Добър вечер, уважаеми зрители! На 24 януари, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте акцентите. Близо два месеца след като присъдата стана известна, апелативният съд във Варна оповести официално какво е наказанието за Жечко Кюркчиев. Все повече болни с грипоподобни симптоми в шуменските лекарски кабинети. Срещаме ви с най-новите обитатели на шуменският зоопарк – мармотите. Официално пресслужбата на апелативен съд Варна оповести решението на втората инстанция за присъдата на Жечко Кюркчиев, който причини тежката катастрофа, при която загина Светомира Станчева. Официалното оповестяване на решението, по силата на което е наложена 3-годишна условна присъда с 5-годишен изпитателен срок на младият шуменец, идва почти 2 месеца след като публично то стана известно. В съобщението се уточнява, че двете страни по делото вече са официално информирани за решението на апелативните съдии. Още от тогава семейството на загиналата млада жена заяви, че ще обжалва условната присъда пред най-висшата инстанция. Все повече болни с оплаквания и симптоми за грип в кабинетите на шуменските лекари. Какви са първите симптоми на заболяването и какви мерки трябва да бъдат предприети, вижте в репортажа на Красимир Кънчев и Добромир Дочев. Повече от час Марияна Маринова и внучка и Павлина чакат пред лекарският кабинет в шуменската поликлиника за преглед. Детето е с температура и грипоподобни симптоми. С температура и хрема и детето. От вчера, два дена, втори ден не иска. Притеснени ли сте? Да, за да идвам на преглед да се изписва антибиотики, иначе. В лекарските кабинети огромната част от пациентите идват за преглед именно с грипоподобни оплаквания. Такъв е и поредният случай в кабинета на доктор Миглена Илиева. Горло нямам нищо. Горло нямам, само температура и кашля. През последната седмица брой на пациентите, преминали през кабинета, рязко се увеличил. Оплакванията са едни и същи. Страшно много народ има. Реално работим по 7-8 часа на ден. Преглеждаме по 50 човека най-малко. Предимно ученици от детските градини, много болни, грипоподобни оплаквания. Важно е пациентите да проследяват състоянието си и да знаят какви са най-честите симптоми на грипа. Висока температура, много силни болки в гърлото, обща отпадналост, просто се чувстват много зле. Трудно стават, температури високи, 2-3 дена, 4, поддържат много високи температури. Не е препоръчително още първия ден веднага да отидеш на лекар, но опитват с симптоматични лекарства, инхалации, таблетки. Да. Това е окей. Първите 1-2 дена може да опиташ сам, но след втори ден, ако поддържаш температура, необходимо е веднага да се обърнат към лекар. Според последната седмична справка на Шуменската здравна инспекция, броят на болните от грип в областта е 168 души на 10 000 население, а това все още е далеч от стойностите за епидемия. Най-новите обитатели на шуменският зоопарк – мармотите се приспособяват към новия си дом отлично. Това видя нашият екип. Пете животинки не са заспали зимният си сън заради преместването им в Шумен. Мармотите, наричани още прерийни кучета, предпочитат да си почиват точно до топлите радиатори в зимното помещение на новия си дом, който пристигнали по Коледа. Тук в това дълбоко сено, което сме направили, има тунелчета и се движат там вътре. Но понеже при нас е късно стана за тях, ние поддържаме температура, в която да не заспат, нали, в той да не са в това физиологично състояние и зато и наричат тук около парното, подпарното, топлото стоят и в тези тунелчета. Мармотите се чувстват добре и се хранят отлично. В прекрасно настроение са и трите лемура, които също са в зимното си обиталище. Екзотичните животни излизат в двора за малко по обяд и то само ако температурата навън надвишава 10 градуса. В зимната си стая обаче разполагат всички удобства, както и на двора. Имат си въжета и гради за катерене и скачане, а остъкленият таван осигурява преки слънчеви лъчи. През зимата са в това помещение. То е отоплено с радиатори, но има и допълнителна печка и те там са си харесали. Да, и точно за това са горе, сега направили сме по-високо местото, да са по-близко до печката. Но виждате, че тук е топло, поддържаме, поне минимум 20 градуса трябва да е тук,
от 20 до 25 градуса. Какво състояние са? Как им е здравословното състояние? Идеално е. Мъжкият лемур вече е достигнал полова зрялост и гледачите се надяват на пролет да има бебе поне една от двете женски. Същите надежди таят и за семейството на носатите мечета. Те също си имат зимен дом, който съвсем скоро им сградили, но са на доста по-свободен режим от лемурите относно разходките на открито. Също така са и на по-различно меню от маймуните и мармотите, но и тяхното е двойно завишено през зимния сезон. Те са месоядни, така че пилешки, там където видяхме в кухнята, нали, тези шийки и той са за тях пилешки, бутчета, такива и друга допълнителна храна им се дава, нали, гранулирана храна. Всички животни, включително и птиците във волиерите, са в много добро физическо състояние. Осигурена им е храна и всичко необходимо, за да изкарат спокойно зимата. Зоокътът е отворен за посещения през всички дни. Работи и контактният кът, където децата могат да милват зайчета. Своя последен роман «Рана» представи в регионалната библиотека Захари Карабашлиев. Книгата разказва семейна история, която се развива по време на Първата световна война. Историята е главен герой в последния роман «Рана» на Захари Карабашлиев. Тя събира и разделя съдбите на двамата млади герои. Лишава живота на милиони, събужда добродетелите и пороците. Действието се развива в Добруджа по време на Първата световна война. И при мен е в историческата част, която пък конкретно в този роман дава една съвсем друга сила на написаното. Тя го снабдява с автентичност, с кръв, ако щеш, оживява го по един неповторим начин. И за мен беше много интересно да го пиша. Въпреки че книгата е художествена фикция, автора споделя, че е отделил много време, за да изследва фактите, свързани с епохата. Войната е най-драматичното събитие в един човешки живот. Това не е. Ако си участвал в нея. Ако не си участвал в нея, също драматично, но в колективния живот на една нация, на една народност, на една държава. Романът вече се радва на засилен читателски интерес, а Шумен е един от първите градове извън София, където той се представя. Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес, 24 януари. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!